Може това скъва на ужасна сила. Искам да представя Людмила Чилик. Людмила е в един град, в една област, в която има 103 националности. В един момент, в който всички ние се раздираме от какви ли не вълнения, с нехубав характер, искам да кажа, че някакви конфликти, които стават от локални, глобални и така нататък. В тази област, Измаил, в Украйна, живеят 103 националности и те са молдовци, украинци, гагаузи, черкези, татари, бесарабски, българи. Аз не мога да изброя 103 националности, но всички те живеят прекрасно, пеят, танцуват и идват в България да ни представят своето изкуство и да ни развеселят. И много ви благодаря за това нещо и специално на Людмила Чилик, защото тя е човек, който много подкрепя нашия фестивал и се надявам да имам още много представители от вашия регион. Много ви благодаря.